В това видео ще говорим за 8 храни, които са силно токсични за вашето куче. Като собственик на куче, нека ви дам един полезен съвет. От важно значение за неговото здраве е да осигурите на кучето си здравословна и пълноценна храна. Но още по-важно е да знаете кои човешки храни никога не трябва да му давате. Но преди да започнем, отново ви напомням да се абонирате за канала и да активирате камбанката за известия. Номер 1. Авокадо. За нас хората, авокадото е екзотичен, вкусен и много полезен плод. Полезен е за нашето здраве благодарение на омега-масните киселини и витамините, които съдържа. Но както се оказва, този вкусен плод е изключително опасен за вашето куче. Авокадото съдържа специфично вещество, наречено персин. То не влияе на хората, но може да причини огромни проблеми на белите дробове и сърцето на кучето. Плодовете, кората и дори костилката, които изхвърляте в кошчето за отпадъци, всичките съдържат този опасен токсин. Ако вашето куче го погълне, има голяма вероятност да се натрупа течност в белите му дробове. Това натрупване на течност затруднява дишането, което води до недостиг на кислород и евентуална смърт. Има случаи, когато течност се натрупва около сърцето и в корема. Осложненията, проистичащи от това, често са фатални. Така че всеки път, когато ядете авокадо, уверете се, че е далеч от обсега на вашето куче. Номер 2. Шоколад. Шоколадът е вреден за кучето не само защото съдържа захар, но в него има и други опасни вещества, които кучето трудно метаболизира. Те могат да причинят диария, стомашни болки и повръщане. И ако не сте достатъчно внимателни, това ще причини силна дехидратация. Тежестта на страничните ефекти зависи от размера на кучето и количеството шоколад, което то е изяло, но експертите казват, че дори минимално количество може да бъде опасно. Страничните ефекти от яденето на шоколад включват вътрешно кървене, инфаркт, гърчове и смърт. Тъмните видове шоколад са още по-опасни за кучето, тъй като съдържат по-висока концентрация на какао на прах. Накратко, колкото потъмен е шоколадът, толкова по-токсичен е той за вашето куче. Номер 3. Стафиди и грозде. Те са изключително токсични за кучетата и могат да причинят остра бъбречна недостатъчност. Дори малко количество може да изпрати кучето ви по спешност във ветеринарната клиника. Трябва да сте изключително внимателни към всички храни, които съдържат грозде или стафиди. Ако вашето куче случайно е изяло грозде или стафиди, трябва да внимавате за тревожни признаци като повръщане, умора и диария. Прекомерната жажда и много малко уриниране е признак на развиваща се бъбречна недостатъчност. В такава ситуация незабавно трябва да се свържете с вашия ветеринарен лекар. Номер 4. Бомбони, паста за зъби и дъвки. Има причина да обединим сладките бомбони, дъвките и пастата за зъби под един номер. Всичките съдържат захарен алкохол, добавен за подсилване на вкуса. Напълно безопасен е за нас, но е токсичен за кучетата. Ще видите симптомите в рамките на 30 минути след поглъщането му. Те включват гърчове, повръщане, слабост и дори кома. Всичко това в крайна сметка причинява смърт чрез увреждане на черния дроб. Номер 5. Кофеин. Кофеинът стимулира нервната система на кучето и кара сърцето му да бие силно и бързо. В рамките на няколко часа ще забележите липса на контрол на пикочния мехур, прекомерна жажда, безпокойство и повръщане. В случай, че е погълнало твърде много кофеин, то може да се сблъска с белодробна недостатъчност или ускорен сърдечен ритъм, които могат да бъдат последвани от шок и дори смърт. Номер 6. Алкохол. Алкохолът съществува дори в неща, за които не бихме предполагали. Например, вода за уста, парфюм, боя и почистващи продукти. Дори и най-малкото погълнато количество може да бъде смъртоносно. Леките симптоми включват повръщане,
липса на мускулна координация и трудно дишане. Но в случай, че вашето куче е изпило твърде много, ще получи гърчове, белодробна недостатъчност и в крайна сметка смърт. Номер 7. Сол. Солта причинява силна дехидратация при кучетата и води до симптоми като гърчове, треска, тремор и повръщане. В крайна сметка води до смърт в тежки случаи, ако не се вземат мерки на време. Дори 4 грама сол са токсични за кучетата. Уверете се, че вашето куче винаги разполага с пълна купичка прясна питейна вода. Номер 8. Лук и чесън. Лукът съдържа съединения, които са вредни за кучетата. Те могат да увредят техните червени кръвни клетки и това ще предизвика анемия, което ги кара да се чувстват отпуснати и уморени. В тежки случаи ще е необходимо кръвопреливане, за да бъдат спасени. Чесънът е дори по-опасен от лука. Съдържа силни вещества, които са много токсични за кучетата. Вашето куче ще стане анемично и урината му ще стане тъмночервена на цвят. Ще се наложи спешно кръвопреливане, за да бъде спасено. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook. Благодарим ви за доверието.